мене не може да чака и миг. Обичаме момента, в който игра си с нейния език. Момента различна е треската, която получава от допира тих. Сценична не харесва ми лоша, в света ми див я потопих. Да, паркирам резачки, то дявола в мене открих. Дявола, в нас се съмняха, веднага с успех ги убих. Диор топ путки, 10 домпери за щрих. Диор топ путки, много мръсни и тъмни са таните, скрити в мостих. Иска да се топа, мечтите им бързо разбих. Мъча се побера 5 котки в джакузито, ма виждаш, не съм мъченик. Не съм мъченик. Лимитите дишат, кои бъд 21 в моя пепелник. Толко ярко блестят тия китки, че фана е чемик. Иска при мене, не може да чака и миг. Обичаме момента, в който игра си с нейния език. Момента различна е треската, която получава от допира тих. Сценична не харесва ми лоша, в света ми див я потопих. Паркирам резачки, то дявола в мене открих. Дявола, в нас се съмняха, веднага с успех ги убих. Диор топ путки, 10 домпери за щрих. Диор топ путки, много мръсни и тъмни са таните, скрити в мостих. Слушайте, отворим, срамна далавера, нема тука винаги ще отговорим. Аз прави 5-6 мръсни топалки, в президентския се затворим. Ги озорим, да ги ококорим. Забравил си кой човек, опатко бързо мо преговорим. Викаш мо ни стъпат, мо поспорим. Ако за по-6 цифри, не какво говорим. 10 бон трес кода, шибам ги на поразия, защото съм гада порода, ма не азис. Как около мене виждам всичко зелено, колега, нещо май станах дълтонист. Батко ти се подкарал през 5 минути, прави ключове, се едно станал чудист. За хартията толкова мръсна хиена не си виждал, брат, направо съм станал петнист. 250 на пета дева, тия газета 7-800 коня, купета ми прат минета. Отпред съм паркирал, слизам твоята гледа се едно как съм от друга планета. Друга планета. И рапета още малко би ги слушал и направо ще ми спрем интернета. Тука само го миришеме, батко, се едно сме на Иляна балета. Джоба хода с неколко бона, като видя пакона кика до пода. Каишка по мола я вода, ще я изчукам ти пути силикона. Топ моделки на чалга хода и мръсни сделки врата на двора. Чисти кинти суша на простора, по телефона не говоря. Как да бъда с една жена, парата в джоба изгладена, ченето и трака направена, карам я като крадена. Кажи ми как да бъда с една жена, свърша ли е забравена, купена и продадена, от нас се карана кът крадена. Шиска, как го правиш това, бе? Са че ти покажам как го правим аз.